Аз си имам докато малко слади климатика с вишълото. Направо ми обривате с климатика с това. Ти защо ли ми взе на мен от джамбо такова нещо? Взимай го де, ма то не знам дали ще издържи. Ти си с... Защо не ми взе от джамбо, нали бяхме двамата? Гледай как се базика сега. Хваждай се, ушите чакай. Уши. Ушите сякаш пред гарата на поляната. Скараме ушите с по една пира да видиш как... Аз си го пазим, жертвел, това е го... Той не се наказва. Цялото цингане вадим обратно. Много обратно. Да. Когато остана? Това е не размер. Били руби. Дават цифра на гумната. За гота лакче. Отлично. Отлична работа. Ако оцелее, може и да го имам буквото. Полежно, а така. Ще обясниш ли сега какъв е проблема? Ушите. Не, защо не влиза там? Откъде да знам? Защото са пенерес. Защото това виж речи. Това трябва да се махне. Другото трябва да се махне, може би ще влиза. Какво прави? Лимончето. Почти да. Ето е. Влез, да. И другото боче махнахте ли? Почти не е то другото опира. Това е... Дай разви всичко. Развил на стабил отпред. Вътре. Знае как да не влиза. Сам че не мога да изкарам. Ма за какво да го изкараш, това е направо? Да се спи тук тази моя маймунка. Влиза. Просто да се събере в това. Чакай. Се събере. Дай една бричка. Тя имаш джунгла тук. Джунго имам. Тук е някаква жунгла. Жунгла е тук някаква. Снимай маймуната. Дай ми маймуната. Тук е някаква жунгла. Къде са с къде? Някаква жунгла. Може би прасета ни се катират по дърветата. По дърветата. Прасето трябва да е тук. Здравей. Сега обичам се живе. Какво сериозно? Ще да изгоня, бе. Всяко ще каже къде си едно. Милицията идва се. Полиция, милиция. Къде стоим? Май трябва да сме къде отпред, нали? Някъде по средата. Казвам как изглежда. Не.
Не. Той директно ми ги даде като номерца. Биш. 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 GoPro, дай палтото. Не се пази, теб снял. GoPro, дай палтото. Във Франция, бе. Не бе, скарай ги колко. Само свиното ще върви. Аз съм на кафе. Папа. Напряжение. Аре. Е, Коля. Аре. Final call, passengers on SmartWings flight Q. Не бе, то да не е зимата, чакай. Ех, майка му шибани, ти си скъбра. Не, нямаше никакви. Нищо нямаше. Нищо, да. Не бе, те сега излизат. Те, примерно, не, то трябва да е топло, защото ти зимата... Колю, дай уши. Дайте му на прасето. 200? 258? Не, тук ги остава. Майко. Добре дошли, вече добре сме в Шенген. Да може да прекараме уши през границата. Така. Дай втората бира. На здраве. В турбата. Дай втората бира. Дай бирата там. Другия път ще пробвам с половин прасе. Правим впечатление, че тук не са тръгнали на жената още. Тото. Искам да снимам тия надписи. GoPro да е по-зато. Защо се осмъкнах? Мисля, че ме ще снимах. Винаги. Беше като уша. Тук е разкъсаното да го покаже ли през... Дай ме една наденичка, да. Една наденичка да е скара. Чакай да се, он тъй по-малко. Ти мога да направи тези тази зяли сега. Аз се вземам.
Продолжайте себя. Ти пошел от страна где-то. Мите. Това моето е. Мил ли си го? Това е? Имаш ли? Нямам. Не, значи, що според Денка му е, че аз взех друго, бе. Ето бе, аз взех и аз взех, има две такива. Аз мисля, че предватор взех, бе. Да правите знаме да бъде. А кажете къде е това? Кофата за буклук. Там не. Навсякъде. Това е. Така. Ти не може да ядеш, нали си уринолог, как ще ядеш по тежки пастети? Че и сол му сложиш. Това че е безвкусен, бе. Тук кой знае, вътре има малко бурчи и соя и то затова е такъв. Много е тъмно, не се вижда. Ай се връщаме 10 минути. Имаме 10 минути път само, като отиваме половин час по-рано. Коля! Коля! Его прасето е.